каква боя да използваме, когато боядисваме? За тавани, за стени, за врати или за етажерки от гипсокартон? Боите се делят на състав. Масовите са полуакрилатни, акрилатни и акрилни. Делят се също и на клас на измиване. Има висок клас на измиване, клас 1. Има и по-ниски класове на измиване, 2 и 3. Разделят се и спрямо това какъв е крайният им външен вид. Гланд, сатен или мат. Мата е за стени и тавани, които не са добре шпаковани и покрива неравности. Не блести и поема светлината. Това са най-предпочитаните и продавани бои. Сатена е за добре подготвени стени. Тази боя е лъскава, отразява светлината и е значително по-трудна за работа. Сатена обаче е много по-здрав. Заради лъскавостта си, той запечатва основата. Но тези бои са много по-капризни и не се препоръчват за хора без опит. Гланца изкарва всички неравности и проблеми на основата. Той е изключително лъскав и отразява светлината. Това напряга окото и затова се използва само в специфични случаи. Когато боядисвате тавани в помещения за непушачи, можете да използвате матова, полуакрилатна, антибактериална боя Monto Uno. За кухни използвайте антибактериална боя Ovaldin. Тя е чист акрил. Ако тавана и стените са ви много опушени, можете да измиете стените и таваните и след като изсъхнат да ги боядисате с боя 2-в-1 с грунт против петна Tix Away. За стените на помещенията, където имате засилен човекопоток, примерно коридори, дневни, кухни, използвайте акрилна, висококачествена, миеща се боя. Клас 1 на измиване. Ovaldin или Massima. Те са 100% акрилни. За помещения като спални, детски или пък други подобни, можете да използвате и полуакрилатни бои Uno Zero. За врати, прозорци или пък етажерки от гипсокартон, използвайте така наречената блажна боя на водна основа. При нея има сатен и мат. Monto Natura е модел. За радиатори пък има специална боя, която не пожълтява и не променя цвета си в годините. Висококачествени бои можете да поръчате от Mana.bg. За още полезни и интересни тънкости от света на строителството, последвайте.